Представи си, че от най-високото място към теб се спуска светлинен лъч. Той изпълва цялото ти тяло. Усети как тялото ти се изпълва със спокойствие и лекота. Усети как се изпълва съзнание за всеки въпрос, чието отговор имаш потребност да знаеш. Сега вдишай дълбоко и издишай. С всяко дишване получавай убеденост в знанията си. А с всяко издишване, нека всяка частица неувереност да напуска тялото ти. Време е да си представиш една гора. Приказна. Чуй шума на поточето. Усети мириса на борова гора. Почувствай допира на прохладния въздух по кожата си. Почувствай как тялото ти се отпуска постепенно. Първо главата, после раменете, ръцете, гръдния кош и целият гръбначен стълб. Мускулите на корема. Отпуска се таза, краката, а накрая и пръстите на краката. Когато цялото ти тяло е отпуснато, го почувствай. Усети го добре. Може би има болка, тревога, страх. Усети, почувствай или просто знай в кой момент загуби вяра в интуицията си. Кога реши, че нямаш такава? Или си помисли, че те лъже и не бива да й вярваш? Какво почувства, когато поиска отговор на този въпрос? Може би болка, тревога, тежест, страх или друго неприятно чувство. А къде го усети? В гърдите, гърлото или по-ниско? Позволи на това усещане да бъде освободено. Да излезе от тялото ти под формата на тъмен дим и си кажи: аз вярвам в интуицията си. Аз знам, че мога да й се доверя. Интуицията е моят най-добър приятел. Тя ме води по правилния път напред към светлото ми бъдеще. Посочва ми точните стъпки, точните цели, към които да се стремя. Прегръщам я и си позволявам да стане отново част от мен. Отключвам се за нея и отново я допускам в живота си, за да ми служи за моето най-висше добро. Усети чувството да имаш отново интуицията в живота си. Подготви се за промяната, която предстои в него. Спомни си, че си при боровата гора и отново чуеш шума на потока. Усети мириса на гората и почувствай допира на прохладния въздух по кожата си. Наслади се на новото си аз. На блажения миг раздвижи главата си, ръцете, краката си. Запомни чувствата, които изпитваш в момента. И когато почувстваш готовност, се върни тук и сега и запиши всичко, което ти дойде на ум.